Сега поглед към утрешния голям празник, Свети Кирил и Методий, църковния празник на 11 май. Но точно на църковния празник на светите братя Кирил и Методий, за първи път Академията на науките на България, Академията на науките на Македония съвместно в София ще честват светите братя. Затова ще си говорим след малко с председателите на двете академии. А сега един колаж от наши материали, посветен на светите братя и на тяхния завет. Обраслите до неузнаваемост руини край днешното провадийско село Равна по нищо не подсказват, че някога тук е било една от най-големите книжовни средища на България. И няма как да е било друго, след като археолозите откриват сред останките истинска каменна библиотека. И тези, които са я създали, ще да са били твърде отдадени не само на писането на книги, щом като са намирали време да дълбаят писмена и върху зидовете на храма. Графитите на онова време. Редом с личните имена разчитаме и молитви, и цели текстове църковни, че и разни случки от живота. Къде на монаси, къде на поклонници. 330 надписа върху камък са разчетени върху останките от манастира край Равна. И то не само на една писменост, а на цели 5 графични системи. Прабългарски руни, гръцки, латински, глаголица и кирилица. Ще рече, авторите на тези графити са били истински полиглоти. Както поклонниците, така и най-вече монасите великолепно са познавали тези системи, но те са познавали и тези езици и са могли да боравят с тях, видно от самите надписи. Тук е изписано името Варакир, но след него следва един много интересен момент. Варакир екда хошт комкати. Тоест, това е една своеобразна приписка. Варакир е написал това, когато е искал да се причести. Върху този камък е врязан един от най-интересните надписи. Това е 53-ти псалом, 3-ти стих, или в богослужението това е вечерния прокимен. Боже, в Твоето име ме спаси и в Твоята сила и с Твоята сила ме съди. Но за нас значително по-важно е това, че в дясната част на камъка е изписано името Климентос Папа Ромис. Тоест, Климент Папа Римски. А знаем много добре, че Климент Папа Римски е патронът на Кирилометодиевата мисия. Известно е, че светите братя Кирил и Методий откриват мощите на починалия в заточение римски папа Климент I по време на хазарската си мисия в Крим. Когато по-късно се отправят към Рим, за да получат благословията на тогавашния папа за новата славяно-българска азбука, те взимат като ценен дар мощите на светеца. И този дар се оказва ключът към сърцето на Рим, защото Климент Римски е почитан като закрилник на вечния град. Затова, когато солунските брати и техните ученици донасят мощите на светеца, стотици римски граждани излизат да ги посрещнат. Нашето предположение е, че в манастира, княжеския манастир при село Равна Провадийско са пребивавали или е пребивавал някой от Кирилометодиевите ученици. И именно той е оставил този надпис. Съвсем естествено да се зададем въпроса, кой е този ученик. Тук, на това място, с съвсем древни букви е изписано Климент. Вижда се К, Л, И, М, Е, Т. Може би авторът на надписа Климентос Папа Ромис е бил Климент. Климент, един от най-просветените Кирило-Методиеви ученици, българин по рождение и бъдещ първи епископ на български език, идва в Борисова България заедно с събратята си Наум и Ангелари около 885 година. Сам княз Борис ги посреща в столицата Плиска, която е едва на 25 км от манастирът в Равна.
Възможно е тази обител да е била едно от средищата на прочутата Плисковско-Преславска книжовна школа, основана от Кирило-Методиевите ученици. Кой знае дали между писането на книги Свети Климент не е издълбал върху църковния зид името си и името на своя небесен покровител, закрилял и мисията на неговите учители – Климент, папа Римски. Или пък това не е сторил някой възторжен Климентов ученик. Кой знае? Ние празнуваме 1300 годишнината на българската държава, но много столетия тя не е съществувала. Тя е била под османско иго, под игото на Византия. Имаме ли право да говорим за 1300 годишнината на българската държава? Да, имаме. Дело в том, що подобно тому, как култура народа делится на культуру материальную. Работата е в това, че както културата на народа се дели на култура материална и култура духовна, така също има и държава външна, материална, с армия, която да защитава страната, управлението и така нататък, а съществува и държава духовна, държава на духа. Външната, материална държава с нейната военна сила и държавна независимост била създадена от хана Спарух. Държавата на духа в основата си е създадена от Кирил и Методий. Необикновена е ролята на българските просветители Кирил, Константин и Методий. Те създадоха българската държава на духа. И чуждите завоеватели не можаха да победят тази държава на духа, защото в защита на българския народ в плътен строй стояха езикът, писмеността, литературата. Български приятели, не забравяйте, че вие сте най-древната от съществуващите днес културни нации. И то не само в Европа, но и в света. Миналото погълна античността, древният Рим, Гърция и така нататък. Но България остана като жива отломка от древната европейска култура. Най-древната отломка. И затова трябва да я съхраним. Та днешна България да бъде не само последната отломка от миналото, но и първата от бъдещето. И нека не забравяме, че една малка нация може да се прослави не с военните си успехи, а единствено с постиженията си в областта на културата. Тази култура започва от Кирил и Методий, и трябва да остане книжна култура до края на своя живот. За съвременните послания на делото на светите братя Кирил и Методий ще говорим сега и с моите събеседници. Особено ми е приятно да кажа добре дошли на академик Стефан Воденичаров, председател на Българската академия на науките, и на академик Владо Камбовски, председател на Македонската академия на науките и изкуствата. Заедно утре ще чествате Кирил и Методий в София. Но искам да започнем този разговор с това, което казва покойният академик Лихачов. Държавата на духа. Има ли днес академик Воденичаров българската държава на духа? Тя има, но не е толкова силен гласа на тази държава в момента. Допуснахме през последните десетилетия много големи отстъпления от това, което е градено толкова с години. Получи се така, че младото поколение не можа да получи тази култура, която би трябвало да получи. Преди малко точно това се говореше, че без култура един народ няма бъдеще. А културата се създава първо от възпитанието, след това от образованието. Защото ако няма възпитание, няма образование, ако няма двете, няма култура. Как изглежда тази държава на духа в Македония, академик Камбовски? Вие покренувате едно много важно прашение. А това са народите и държавите денес. Нациите и държавите. Идеята за културни нации, коя станува денеска превладувачка идея нас проти другите концепти за нациите, кои
повеќе влечеа кон етноцентричните, етногенетски и други ове корени на нациите. Денеска превладува стојалиштето дека нацијата е една замислена заедница. Тоа е овај народ кој е собран околу определена култура, околу определен дух што се создавал низ вековите, околу колективна меморија, околу заеднички страдања, околу заеднички победи и порази. И таа идеја за културната нација денеска станува една нова подлога за израстување, појава и зацврстување на такви сојузи како што е Европската унија, која станува една заедница на народите, заедница на овој народи кои со целото свое културно наследство влегуваат во Европската унија. И затоа за нашите народи е исклучително важно таа линија на духот на народот, линијата која започнала од Кирил и Методи, кои во европската култура отвориле нова страница, фактички го најавиле мултикултурализмот во Европа покрај триазичниците, ја вовеле словенската култура и со тоа сите словенски народи во културната мапа на Европа, тоа е една исклучително важна, речиси, средишна линија по која нашите народи треба да се движат, се разбира, зачувувајќи ја таа традиција на држава, на духот. Сега, тоа е релативно прашање, бити национални држави во времето на Кирил и Методи не постоеле. Но постоеле заедници на духот, заедници собрани околу сите овие идеи. Даде, но преди да така впишат всеславянството в общоевропейската култура, или вписвайки го в общоевропейската култура, учениците на Кирил и Методи идват некъде, да е точно в България. Да. И от гледна точка на историята, това утрешно първо общо честване, какво послание искате да даде? Тоа е заедничко честување на се словенските просветители кои ја донеле таа култура и писменост за словенските народи, се разбира и за бугарскиот народ и за другите народи, по кои тие народи останале и обстоиле во историјата и останале не само запаметени, току останале живи, фала Богу, и се развиваат понатаму, затоа што ние знаеме дека во историскиот развој на човековата цивилизација исчезнале и јадници народи само поради една единствена причина, што немале свое писмо, писменост, и немале своја пишана култура, немале своји духовни споменици по кои можеле, за кои можеле да се држат како за сидра на своето постоење. Во тоа е големината на Свети Кирил и Методи, и ние прославувајќи го утре заедно, одбележувајќи го заедно, упатуваме една порака за едно сеопшто обединување околу таа идеја за културниот развој на народите, за културното приближување на народите врз овие големи идеи. Затоа што ние денеска ја развиваме нашата култура, бугарската, македонската и другите словенски народи. Но јас се прашувам дали нашиот денешен потфат е еднаков на потфатот на солунските браќа пред 10 и повеќе векови. Ето во која големината. Почитакам, светите брати е тргнала од тези земји, на които ние днес се явяваме два клона. Послушайте, на крајот од крештата важно е дека тргнале, се разбира, од овие подрачја. Ние знаеме сета, додуша, јас не сум историчар и колегата Воденичаров исто така не е историчар, но јас сум професор на правни науки, на филозофија, на академичниот елит на две држави. Но се разбира дека сите които се наследници, вярвам, на една култура. Се факти познати дека од Балканот почнува да се шири западната цивилизација како зраци, дека Балканот, ја тоа не би го лоцирал само на, не знам, некои духовни средишта како што е Преслав или Охрид, туку Балканот во целина ние знаеме дека е катена мунди, дека е тоа папокот на светот од кој започнува да се шири и европската култура. Дека е тука и Византија, дека се тука Римската империја и така натаму во тие времења. Дека тоа е едно огромно наследство кое е тешко дека може било кој да рече, па тоа е само моје наследство. Значи ми домакине. Двете држави
имаме общо исторически корени. Так. Просто спомените, които са натрупани в нас за това съвместно честване, за това, че ние сме носители на тази писменост, ние сме я запазили. Защото тази писменост не е могла да се развие на друго място. Случая в Моравия е много така показателен, че благодатната почва е точно тук на Балканския полуостров. И сега в момента вижте колко милиона души ползват тази азбука. И това беше първата азбука, която проби, нали, допълнително в Европейския съюз. Това е един знак за всички, че тук на Балканите живеят хора с дълбоки корени, с културни наследства и са хора, които трябва да бъдат уважавани и зачитани. И двамата обаче добре, предполагам, разбирате колко важно послание утрешното честване точно от гледна точка на нашето общо минало. Защото поне за хората в България общата европейска идентичност сякаш остава малко на заден план. Вижте, съвременно тук с председател на Македонската академия ние от година и половина работиме за търсене на допирните точки в областта на науката, на научните изследвания. И това е наше общо решение утре да имаме един общ празник, защото ние може да намерим още много общи празници и аз се надявам, че ние ще ги намериме и ще ги изпълним със съдържание. И по този начин, освен нашите научни контакти, нашите човешки контакти ще станат още по-силни и по-полезни. Специално приготвих и по време на нашия разговор зрителите видяха, предполагам, че още веднъж ще могат да видят, една икона на свети седмочисленици на Кирил и Методий, техните ученици и азбуката, която държат. Академик Камбовски, има ли разлика между тази азбука и съвременната македонска азбука? На иконата пише Свети седмочисленици, да. Български. И това е икона, да, от Охрид, от църквата, да, Ста Богородица Каменечка. Да, да. Не, азбуката е, се разбира, модифицирана из времето, така што много слова во словенските јазици, кои се веќе кодифицирани, отпаднали или се модифицирани. Знаете, да речеме, во македонската азбука ги нема ер голем, ер мал и некои други јот и така натаму. Во азбуките на бугарската азбука, во руската азбука ги има тие слова, но соедно ние мора сите да кажеме дека кирилицата, тоа се корените на кирилицата. Кирилицата денеска е во употреба кај народи кои бројат 200, не знам колку милиони. На 400 милиони. Благодарам што ме поправите. Значи, таа е една релевантна, едно релевантно писмо во светски размери и мислам дека е голема придобивка и на крајот од криштата, па тоа е еден фактор за сближување помеѓу народите, дека ти имат едно исто или горе, долу, слично или идентично писмо. Макар што од друга страна, она што се случува со современите писма, треба да, не викам да тера на загрижување, него да тера на размислување, бити ние знаеме како се движат сега сите во светски размери овие јазично писмени движења, да речеме, ако може францускиот народ да е загрижен што ќе биде со францускиот јазик во иднина, дотолку повеќе овие мали народи треба да се прашуваат сега што ќе биде со нивните јазици и писмо во некоја скорешна иднина. Как ще одговорите на тези, които ще провидат в утрешното честване доста опасен прецедент, им предвид противниците, да, на идеята на подобно честване? За двакво заедничко чествуване? Да, на хора, които се страхуват да се признае общия корен на нашата история, на България и на Македония. Видите, не. Сега вие прашувате едно прашање, колко е кај историчарите постојат... Мисля, че то всички засяга, кои живеем от двете страни на границата. Историчарите се спорат за бројни од тие прашања. Ви го спомнавте бугарското име во тоа време и така натаму, нели? Ние не смееме да се држиме за имињата. Ние мораме како наука да истражуваме суштината што тие имиња воопшто, не зборувам сега за ја изразуваат. Често пати се употребуваат имиња кои не изразуваат идентична содржина, смисла и така натаму.
А противници на такви заеднички чествувања ќе ги имате секаде и во секое време. Немате секојаш добронамени луѓе кои сакаат да гледаат како луѓето живеат во слога и разбирање меѓу себе. Лично моето разбиране е, че голяма част од хората в България и в Македонија се радват от това, че имаме още празник. Да. Някои, които не се радват от това, след време ще примислят. Ако ставаме все по-близки и по-близки, това означава, че на целия Балкански полуостров може би ще дойде момента, в който всички ще се срадваме, че живеем един до друг и си помагаме един на друг. Това е задължително да го направим. Благодаря ви. Наша, още ова реченица, наша улога како наука, како Академија на науките, да ги отвараме, да ги градиме мостовите на пријателство меѓу народите. И второ, ние треба да ја отвораме перспективата на нашите народи. Перспективата на нашите народи е заедничкото семејство кое се вика Европска унија. Каде што заедно, како што ние седиме тука, ќе седат албанец, србин, македонец, бугарин и други, и ќе се залагаат за едни исти идеи. Обединет Балканот може во Европската унија да ги оствари другите своји цели, а тоа значи да се стави уште повеќе рамо во рамо, до рамо со сите цивилизирани народи на Западот. На што ние, како наследници на таа кирило-методиевска традиција, имаме потполно право да го бараме. Това е задачите на Академијата. Това е задачите на Академијата. Благодаря ви много за този разговор. Хубав празник ви желая утре. Благодаря ви за поканата. Благодаря. Академиците, председателите на академиите на двете държави, на България и на Македония, за утрешното съвместно честване на светите братя Кирил и Методий в София. С това, уважаеми зрители, нашето предаване завърши. Довиждане до следващата събота.